господин Боев, разговаряме броени минути преди началото на едно събитие в Русенската библиотека, на което ще представите две свои книги. Две книги, едната е написана от вас, другата превод. Села Черги е авторката на романа, който сте превели Пажината на паяка. И една книга за различната Добруджа. Изследване как Добруджа присъства, междувоенна Добруджа присъства в литературата на България и Румъния. Какво открихте за себе си от тези изследвания? От тези изследвания, които правя на румънската литература, ситуирана в Южна Добруджа, когато Южна Добруджа е била румънска, между 1913-та, съответно до Крайовската спогодба 1940-та, е, че има автори, румънски автори, които са модернисти. Те са изключително добри. Това са Антон Холбун, Михил Себастиан, Чела Серги, както и други, но те са големите имена на румънския модернизъм, които се интересуват от Южна Добруджа. Те прекарват време тук наред с много други румънски автори. Да кажем, ако искаш, Жан Барт с Юрополис, или пък ако щете Теодоряно с Лори Лай и с имението Меделени. Те също прекарат много време в Балчик, но когато 1928 година кмета тогава прави така едно пожелание към румънската писателска общност да пише за региона, а на това откликват хора, които всъщност не са поканени. Това не е отправено конкретно към тях, а именно Чела Серги, Антон Холбан, Михил Себастиан и с своите произведения всъщност те създават една изключителна картина на Южна Добруджа от гледна точка на хора, които прекарват по-малко време в нея, защото, пак казвам, те не са от този официален елит, който е на румънския кралски двор, който е получавал безплатни квартири и така нататък. Напротив, Себастиан неколкократно в своя журнал описва как той плаща за съответния си пристой Балчик и е много щастлив, когато може да го направи. Макар че, естествено, наймите, които той плаща в Балчик, са далеч по-ниски от тези, които плаща в Букурещ, където също живее под найем. Но това, което правят тези автори, те създават най-добрите си произведения, съдържащи топуса на Южна Добруджа, когато той е в Румъния, в периода, който споменах. И това те го правят по изумителен, модернистичен начин, като достигат изображение с изключителна точност графска, което е много интересно от гледна точка на нас като документ. Значи местата са изключително ясно и точно изобразени. Как знаем за това? Например, има много художници в Балчик, около 150 на брой, според Лучан Боя в изследването си за Балчик, където всъщност ние, ако видим техни картини на определени места, като например заведението на Исмаил и други заведения, ние можем да видим как рисунките са всъщност много точно изображение на това, което разказва, например, Чела Серги, описвайки тези места в своя роман. От тази гледна точка нямаме български автори, които да са направили това по обясними причини, вероятно. Първо, защото български не е бил никак официален език, а напротив, той е трябвало да се доказва, трябвало е да постига определени права и макар че ги е постигал, всъщност българите по някаква причина не са се чувствали комфортно да пишат, а както знаем, Йовков е написал своите произведения за Добруджа, намирайки се извън нея, а реално ние нямаме силна българска литература, която е създадена в Южна Добруджа в този период. Освен Йовков, отново казвам, той е извън мен. В различната Добруджа прави впечатление, че румънците продължават дори до днес да считат Балчик за сърцевинно място за румънската идентичност, докато за българите, като че ли Добруджа е една периферия и покрайнина.
И защо всъщност възниква това и не трябва ли по някакъв начин да се коригира, включително в литературното съзнание на българите? Това е много добре казано. Аз в това мое изследване посочвам източници, които очертават и в румънския парламент дебатите, които са били, относно разширяването на Румъния на юг. Те са искали да постигнат една по-значителна южна граница, в която да оплаща по-голям излъз към Черно море. А Балчик всъщност много ги изненадва. А те си нямат и понятие от Балчик всъщност пари да дойдат там. Това е много ясно документирано и в впечатленията на Реджина Мария, която от първата си среща с Балчик остава без каквито да са кой знае какви впечатления. Тя пише точно един параграф за него и го нарича Турско граче. Между другото, параграфът е много живописен. Той го има в нейната книга, която се казва Моята страна. В тази книга го има, а тя отделя тогава, при това свое първо посещение, на Нос Калиакра, точно два параграфа. Нос Калиакра впечатлява много повече. Но, откривайки Балчик като едно изключително живописно ориенталско място, така да се каже, на румънците, разширявайки се на юг по този начин и постигайки определени имперски стремежи, те всъщност се добиват с едно много различно място от всичко останало в Румъния. А че няма нищо в Румъния, което да прилича на Балчик, а тук би трябвало да кажем, че няма нищо и в България, което да прилича на Балчик. Ако го погледнем така. Балчик се остава един много различен град и в рамките на България, и в рамките на Румъния. Практически за Румъния Балчик се остава южна граница, когато той е в Румъния. И всички, които отиват там, отиват да видят това много заближително място, което започва да се рисува толкова много. Най-напред имаме, пак казах, тези 150 художници, които го рисуват основно, особено рисуват татарската махла, сегашната циганска, така наречена, с което Румъния се опитва да покаже на тези художници, опитват да покажат на Румъния, че всъщност това място е много екзотично, то се заслужава да се види. Тук имаме сега едни татари, супер живописни, а каквито не можем да видим точно никъде другаде в самата Румъния. А защо тези хора не са правили такова впечатление на самите българи, вече друг въпрос. Но румънските художници не се интересуват толкова много от вълните на Балчик. А се интересуват по-скоро от хълмовете, от пейзажите, и от татарската махала, значи художника, който се казва Изер, има страшно много рисунки на татарската махала. Той има забележителни изображения на татарски момичета, на туркини, които са от тази махала. А същевременно имаме изображение на Балчик като хълмове, най-забележително от Туница. Николай Туница също така много голям хълмов. Ако прескочим малко напред във времето, т.е. до днешни дни, доколкото знам, от Добрич до София в момент беше спрян влака и въобще връзките от Добрич до София и до страната не са никак добри. Кое време? Днешно време. Най-вероятно да. Аз за този момент... Влак до Балчик... Балчик да има влак? До Добрич, Добрич. До Добрич. Сега това е... Най-вероятно е, че... така, първо знаете, че този влак горя един път, да ни два пъти. Това във връзка с какво? Във връзка с това, нужно ли е едно усилие България да припознае този регион днес, да не го счита за периферия? Ами да, защото да разгледаме отново как се отнася Румъния с него. Значи Челан Серги в своя роман Пайжението на паяка посочва един герой, който всъщност пристига в Балчик, правейки следното забележително пътуване. Значи той се качва със самолет от Париж в 8:30, пристига в Букурещ в 10 или 10:30, се умява да си остави чантите дори вкъщи и да се вземе други, както и да каже
на своите родители, че евентуално може би няма да се върне на обяд, това не е сигурно, след което плаща самолет в 11 часа и пристига в Молчик 12.00. В това положение той казва, че ще има време да изпрати телеграма на своите родители да ни го чакат точно за обяда. Значи това като към дата, да кажем 20-те на миналия век, звучи изумително. Сега, особено в тази пандемия, си представете да се случи поне едно от всички тези неща, аз лично не мога. Дали? А освен, нали, че можем да звъним по GSM-а и да кажем, че няма да дойдем за обяд. Но повече от това няма да свършим. А тези полети просто няма да се случат. Аз да не говорим, че има директен влак тогава между Констанца и Пазарджик, т.е. Добрич. Има кораби, които пътуват редовно от Констанца за Балчик. Т.е. хората, намиращи се в Балчик, румънци и българи, какви ли са, са могли да имат така много активен транспорт в останалата част на Румъния, но тук има едно но. Не трябва да забравяме, че Балчик си остава все пак не съвсем развит по време на румънското управление и затова свидетелстват самите писатели. Един от тях, Камил Петреско, който всъщност така интимен приятел на Счела Серги, друг известен румънски класик, многократно се оплаква, че Балчик не може да се намери един чист ресторант. Не може да се намери една чиста лъжица, с която го сърбира. И той казва, това може би е част от ориенталския облик на мястото, но не би се нарушил толкова много този облик, ако имаше все пак поне един известен хубав ресторант, където да седи човек. Но Себастиан, например, пък за разлика от него, въобще не му прави това такова впечатление. Той се интересува само от вила Парушев, която се намира на брега на морето, от описанията на това море, от усещането да бъде там и от любимото за Себастиан е Крене. Едва ли някой споменал Кранево толкова много в литературата, колкото Себастиан. Но естествено по това време той е Екрене и Себастиан е удивен от следния факт, както казва той, както са морските вълни и плажа, изведнъж гора. Гората на Кранево, не знам дали я познавате. Така, където Себастиан влиза в гората, губи се в гората, разхожда се в нея, след това отива на плажа, тича по плажа гол, може би, защото няма много хора, освен неговите познати, които нямат против да го виждат така. А във всеки случай той се чувства, този изключителен румънски автор, Михаил Себастиан, се чувства изключително в Балчик и Кранево. Българите някакси не могат много да се чувстват така. Според мен. Правите едно мащабно сравнение как българи и румънци се възприемат едни други през литературата и какви са изводите тогава, до каква степен се припокриват с днешните реалности? Доста се припокриват, колкото и да е странно. От една страна имаме едно много положително отношение на Чела Серги към всичко българско, защото тя е наполовина българка, чрез баща си. Значи имаме много силни моменти в романа Пайжената на Пайка, където нейният баща реагира против това, че ще трябва да убива всъщност своите племеници. А един от тези племеници той среща, който между другото от Русе по време на тяхно пътуване, т.е. те срещат във влака. А че от нас наемаме това положително отношение на малката разказвачка в романа Пайжената на Пайка. След което обаче трябва да се каже, че когато тя се озовава в Балчик, по-скоро българите стават напълно безразлични по някаква причина, а може би тя е, че тя среща любовта на живота си, Алекс Добреско. Така че тя не може много да ги види българите тогава и тя успява да види, както и другите румънски автори, по-скоро татарите. Те правят изключително голямо впечатление. Имаме отново забележителни описания на татарската махала. От друга страна, като разгледаме други румънски автори, например Антон Холбан и неговото изображение на Каварна и Балчик, ще видим, че той няма твърде добро
добро отношение към българите, с което той не се различава от повечето румънски автори от периода, а т.е. отношението му общо взето е презрително, защото българите, които се появяват в романа Йоана, всъщност са лекари най-вече, които така свършат работата като точно както лекарите от Пинокио, т.е. събират се и трябва да се произнесат, да сложат диагноза на едно болно момиче и всички са на общо различни мнения. Между другото, Холбърн ни пропуска да отбележи, че румънските лекари не са по никакъв начин по-добри от българските, но неговите възражения са към българските. За румънските той такива няма. Пак казвам, очевидно, чисто и просто реакция на самия румънски писател към българската общност, доколкото е виждан. Тук трябва да кажем, че това презрително отношение като цяло е свързано и с факта, че българите като цяло отново отсъстват като етнос, бих казал. Те се появяват, но не с такова голямо значение в тази литература, създадена между войните от самите румънци, и румънците не могат много да ги видят, честно казвам. Те виждат първо турците, които са лоткари, татарите, които също може са лоткари. Те са екзотични, освен това те говорят малко румънски. По същото това време Балчик има частно българско училище, а самите българи така нямат голямо желание да ходят на румънско училище децата им. Те ги пращат на частно българско училище и българите като цяло не научават живеещите в Южна Добруджа. За този период те не успяват да научат румънски добре, просто защото не искат. А тук имаме едно такова забележително прозрение, бих казал, в романа на Емануил Бокуца Божията майка от морето, където имаме един герой, който се казва господин Радев. Господин Радев, разбираме, че не иска да научи румънски, защото той е убеден, че румънците няма да са задълго тук, така че това му е съвършено излишно. Така го описва Бокуца и колкото и да е странно, е абсолютно прав. Макар че самия Бокуца не мисля, че аз поне съм чел и други негови произведения, никъде той не изразява убеждението, че румънците ще бъдат за кратко в Южна Добруджа. Напротив, той е убеден, че румънците ще оставят своята златна среда, така да се каже, в Южна Добруджа. Значи от една страна имаме като цяло, бих казал, презрително отношение, надменност определено. Така, с изключение на Чела Серги, много голямо изключение. И с изключение дори на Емануил Бокуца, който изпълнява особена така културна дейност на медиатор между България и Румъния. Дора Габе го споменава в едно отворено писмо до него и така нататък. Т.е. те се познавали, понеже двамата са членове на така наречения Пен клуб. Ако се върнем към обратното нещо, как румънците присъстват в българската литература по това време, трябва да се сетим за Йовков и неговите изображения на селени, които се намират на границата на румънски войски, които влизат, които извършват безчинства. Йовков общо взето вижда нещата в един първобитен план на чужд свой, на опозиции като цяло, на приятел и враг, и румънците винаги се оказват в лошата страна. Никога и абсолютно никога в разкази на Йовков нямаме румънец, който е приятел на българите. За Муканина това е, нали, селянин от румънски происход, да кажем, както мукани са наричани тези румънски селени, които са занимавали с пасение на животни, но той почти не говори и това, което прави, че праща тези, които го питат за, нали, бялата лястовица на зелен хайвер, разбира се. Естествено, не да им направи нещо лошо, а за да им даде надежда. Но въпреки това, ние не можем да видим ясна, точна, положителна позиция на Йовков към самите румънци в никакъв случай.
не бих казал, относно на румънци към българите по това време. Такова нещо няма в самата литература, с изключение на Цяло Сърги, единствено, кога става по-за Южна Добруджа, но за това пък списанията и вестниците, които започват да излизат и в Балчик, и в Южна Добруджа, през 30-те вече, между 30-те и 40-те, се опитват да постигнат едно приобщаване на българския етнос към румънската държава, но това приобщаване никак не върви сполучливо. Българи и румънци също воюват през този период, в началото на периода. Да. И има военни разкази, които изследвате. Там забелязвате много интересни паралели между Йовков и Топърчано в техните описания. Може ли да разкажете малко повече за това? Ами, Топърчано, Джордж Топърчано е интересен румънски автор-модернист, който всъщност е известен в Румъния най-вече със своите балади. Но той има три тома военна проза, като 2016-та. Един от тези томове беше преиздаден от Humanitas, еднащите са писани 1918-та, когато всъщност приключва първата стоновина. И това положение Топърчано ни дава изключителна информация за как са изглеждали нещата точно по време на Тутраканската епопея, наречена от знаме българите, а битката за Тутракан, където той всъщност е сержант и всъщност описва как той плува Дунава на два пъти, един път опитвайки се да се спаси към румънския бряг, където всъщност е, където стрелят по него самите румънци, така че той се понуждава да се върне обратно. Има забележително описание как се предава румънската войска на българите и как българите ги изправят съответно едни до други, казват им да се молят, на румънски му казват. И всички очакват съответно разстрела, тъй като там е подреден съответно този взвод, който извършва разстрели. Топърчано те описва какво смята да направи. Ние когато четем очевидно неговия тези спомени, тези военни спомени, ние знаем, че той не е бил разстрелян, иначе няма как да ги напише, но самата сцена е изумителна, когато те описва как птиците пеят, как обминават секундите и как самият той очаква всеки момент да оттекне стрелбата от българите, как той смята да се хвърли, все едно е умрял, като изчислява, че има 1 на 1000 шанс да не бъде застрелян допълнително, после да се опитва отново да избяга. Тази странна психологическа игра, това не се случва, защото следва смях, българите решават да не ги убият или никога не са имали това намерение. И така или иначе Топърчано става пленник и остава 2 години български пленник. Където той, тук имаме много интересен момент, намирайки се в най-лошата възможна позиция спрямо българите, другото голямо изключение, всъщност освен Чело Сърги, като положително отношение, е именно Джордже Топърчано. Намирайки се 2 години под милостта на българите, така да се каже, той става техен приятел. Всъщност той става техен приятел не точно за да се спаси. Неговия разказ е изключителен. Той напомня на приключението на храбрия войник Швейк, например. И така нататък. Има страшно много хумор, има много трагедия, има много натурализъм също така. Но истината е, че той успява да оцелее, дори да се сприятели с българите, дори да научи малко български, дори да научи самия той някаква песен на български и така нататък. Става въпрос за интересен културен обмен в едни много неизгодни за него обстоятелства. Но когато той е освободен 1918 и се намира в София за кратко, той успява да види злобата в очите на българите спрямо него, гледна точка на това, че военната преса по това време е изключително негативна спрямо Румъния, което не е странно, но и
военната преса в Румъния не е никак положителна спрямо България, от това също не е странно. В други думи, двете страни застават категорично, една срещу друга, за Добруджа. И това е грешка на Румъния, която повечето румънски историци си го признават, макар и постфактум, или ако съответно не беше върната, едва ли щяха да го учитат като грешка, според мен. Добре, правите ни паралели, за които да. Може би има смисъл да се каже нещо. Между Йовков и Топърчан. Между Йовков и Топърчан, но аз разглеждам описанието, което Йовков предлага в цикъла Земляци. Там е повестта Земляци, както и други разкази, които са свързани с военни действия на Мраморно море. И съответно начинът, по който Топърчанов обаче описва битката за Тутракан, т.е. противопоставянето на българи и румънци. Аз разглеждам пасаж по пасаж, различни моменти от самото описание на самите битки, различни битки на различни места, и откривам, че приликите са изумително много в така наречения военен хронотоп на това описание, като Йовков остава един символист в това описание, нали, разчитайки на символа на кръвта, на червения цвят, докато Топърчанов прави изумително цветно възпроизвеждане с много цветове на самата битка, с супер наситена генетична гама, което е изумително по положение, че тогава няма никакви цветни филми, цветни снимки, такова нищо няма. Така че моето заключение е, че намирайки състояние на война, когато човек не принадлежи на себе си, намирайки се в този военен хронотоп, той е подчинен на събитията, както се случват, на заповедите, които ни се дават, на нещата, които изпълнява, и затова имаме такава повторяемост при категоричното усещане, естествено, за наш и за враг. Но Топърчанов прави много-много наситена картина, много пространни описания на различни етноси, които се намират първо сна на румънската армия, която е в Тутракан, защото там от страна на румънците се намират и българи, които са в рамките на Румъния и са мобилизирани, които са немотивирани да се бият срещу българите от другата страна на Дунава. Има много-много прилики, защото живота на хората е силно застрашен в тези ситуации и всички се опитват някакси да оцелеят. И в разказите на Йовков, и в военните спомени на Топърчанов имаме усещането, при Йовков е така по-скоро фолклоризиран този елемент на възпроизвеждане на нормалния живот, например, в Земляци, където има хора, да кажем, и така нататък. Това е преди основните битки с турците. При Топърчанов имаме така един далеч по-голям реализъм, където преди самата битка с българите всички са доста потиснати. И някак се носи усещането за голяма трагедия във въздуха. Да кажем, когато поглежда главния герой разказвача към България на юг, всъщност той вижда един огромен надвиснал облак, който идва от България. А на другия ден започва тази фатална за Румъния. Вашето изследване е интересно с това, че е българо-румънско. Има гледни точки от България и от Румъния и се разглежда съпътността по някакъв начин на двата народа. Чудя се, може би наближавайки края на нашия разговор, дали днес, когато в някаква степен са други времена, не са така базирани на националната държава, както преди, може би,
дали не идва един момент за специфично взаимодействие, не знам как да го нарека точно, между хората. Не задължително подчинено на национален интерес, но... Това е крайно време да се случи. Йорга, например, това е известен румънски писател, журналист също така, той многократно казва, че Румъния греши спрямо България в факта, че трябва да види заслугата на българите, като той нарича по-скоро строителите на Балканите, буржоазията на Балканите. Говорейки за това, че българите участват в строежа на определени градове в Румъния, а те имат, така се каже, ноу-хау как да го направят това. Известно е, например, че има квартал в Букурещ, който се нарича Габровени, вие го знаете този квартал. Там ходят, чиват търговци от Габрово и точно те принасят своето търговия, начина си на извършване. Именно в Румъния влиянията, според Йорга, трябва да бъдат на ниво, именно както казахте и вие, сътрудничество. Сътрудничество на гилдии, както да го кажа. Хора със сходни професии и интереси. Прочита на румънските автори и на Йовков би трябвало да ни даде да разберем, че хората са хора и от двете страни на границата и че всъщност той е в тях на огромна вреда това, което се случва, че Румъния и България се оказват от двете страни на Първата световна война, на две различни коалиции. Това има изключително тежки последици и до сега в отношението между двете страни на всички нива отново. Така че на друга страна България в момента, разбира се, извън пандемията или в някакви кратки промеждутъци, когато и мерките ни са толкова строги, нали, имаме туризъм, който все пак идва от Румъния и румънците продължават да се наслаждават така на Балчик. Като едно много ценно място, много близко за тях. А докато българите не могат истински да опознаят Румъния, тя остава огромна и непозната, дори за самите румънци. Знаете, тя е наистина голяма държава. Същевременно, отново казвам, точно тези времена, в които сме, почти никой не пътува твърде много. Според мен, независимо къде се намира. Така че можем само да се надяваме, че българи и румънци ще могат да се видят по-добре. Това е едно от съжаленията, което изказва и Емануил Кокуца, и аз го цитирам в изследването, което правя. Значи остава да пътуваме в литературата и онлайн в този момент. Точно така.